Яде паприка. Не. Лук. И то. Те паприка. Паприка. Яде паприку. Паприка. Яде паприку печено. Ето, моя мачка. Отчима ми повърче папата. Злато му е. Ял да. Е за тиквицу. Е, тога. Е за среща. Имаш ли още едно паприка? Това такова. Веге мачък. Не си един зрак. Да. Опиши, че бе. Не, не си я държи. Тиквица. Тиквица. Види тиквица. Тако? Тиквица. Айде. Злато му е паметно. Чакай на туш паприка. Айде, ако ти фина паприка, ел. Ти с паприки. А що за паприка си не чакал? Виното. Фина пица. Да, мача.